Уважаеми господин председател, уважаеми господин комисар, уважаеми колеги! Бих искал да поздравя Тереза Риера Мадурел за този доклад, който ни доближава до успешното изграждане на европейското научно-изследователско пространство. Убеден съм, че именно чрез изграждането на мрежа от научно-изследователски партньорства между държавите членки ще постигнем конкурентна и печеливша икономика, основана на знанието и иновациите. Обменът на знания не би бил възможен без съответната инфраструктура, защото тя има ключова роля в изграждането на ефикасна среда за реализирането на съвременни и изключително необходими научни изследвания. На този етап цялата дейност е ограничена до рамките на индивидуални научно-изследователски сътрудничества. Липсваше досега и съответната правна уредба, която да позволява установяването на подходящо партньорство с участници от различни държави, което всъщност е ключовият момент за нашия успех в тази насока. Липсата на тази правна уредба изключително много забавя процесите на научно-изследователска интеграция на новите страни членки, а тези страни членки разполагат със значителен научен потенциал, който трябва да бъде инкорпориран в Европейския съюз. Докладът е не само стъпка към създаването на правни способи за изграждане на научно-изследователска инфраструктура. Чрез него би могло да се постигне движението на знания в Европейския съюз, да се повиши престижът и авторитетът на европейските научно-изследователски центрове на световно ниво, да се повиши заетостта, а това също е и пътят за намиране на адекватни решения и на новите екологични предизвикателства. Поздравявам още веднъж докладчика Риера Мадурел. Благодаря за вниманието.